Здравейте, приятели! Аз съм Рая. Аз съм Анжи. Вие гледате TeenTalk. Рая, днес ще си говорим за една доста сериозна тема и тя е темата за наркотиците. Честно казвам, на нашата възраст вече доста деца отиват натам, когато се подлъгват по другите, за да бъдат готини. Ти какво мислиш за това? За жалост е така. В днешно време смятам, че нашите връстници започват много малки да си позволяват да взимат някои вещества, които никой не трябва да взима. Най-вече подрастващи. И според мен е много излагащо и много, много неприятно. Например, на теб някой предлага ли си някой предлага ли ти наркотици? Не, на теб... Това е много хубаво и на мен не са ми предлагали, обаче имам примерно познати, на които в училищата има такива хора, които са им предлагали. Те просто са доста стресирани от това нещо, защото то си е страшно, наистина е страшно и е много лошо, че всички се подлъгват да бъдат готини с това нещо, а всъщност изобщо не е готино да бъдеш такъв. А ти имаш някой познат, който взима наркотици? Честно казано, аз нямам познат, който взима наркотици, но това наистина е до компания. Примерно в моята компания няма такива хора, обаче има компании, в които само това правят. Да. И всичко зависи от това нещо. Да, аз, например, в Англия, понеже в Англия доста познава положението с наркотиците, сравнение с България, да. И започват много по-малки и са много повече хората, които взимат. Имах един случай на едно момиче, което рано си бях приятелка с нея и тя им беше в училището и започна да взима наркотици. И даже приятелките и хората, които излизаше с тях, те също никой не знаеше. И оттам тя буквално се промени, стана коренно различен човек и я изгоних от училище и никой не е чувал тогава. И аз тогава много се погносих от цялата ситуация и ми стана много тъжно, защото беше добро момиче. Да, това наистина е тъжно. Това... Ставаш наистина различен човек, ти не си себе си вече. Употребиш го веднъж, всеки си мисли, айде ще опитам, защото да съм готин и после всичко се прецаква и почваш. Така. За това, което ми разказваш, е другата ситуация, в която някой може да почне да взима наркотици, защото тя, примерно, може да не е била в такава компания, да има някакъв проблем и тя да си мисли, че може да го реши с това нещо. Да, според мен хората, които прибягват към наркотици не заради компания, а заради свои проблеми, си мисля, че това е решението на тези проблеми, а реално това създава още повече проблеми. Точно. И съвсем, съвсем, съвсем не е готино да взимаш наркотици или да пушиш трева. Да. Според мен като цяло трябва много да се пазиш някой да не ти пробута наркотици по някакъв начин, защото на много примерно рождени дни и такива партита, които излизаме, защото вече нали, нашите години се излиза някъде, може някой да се опита да ти сложи нещо в чашата. А затова от малка и баба ми, и майка ми са ме научили винаги чашата да седи в мене. Да. Нали, каквото и да пия, дори да е вода, винаги просто да си знам, че това си е моята напитка и никой нищо да не... Точно, защото може някой да ти сипе нещо и в чашката ти да не знаеш нещо. Като това има много такива лоши случаи, свързани с момичета и с момчета, принцип. Много са опасни тези неща и аз много ме е страх от това нещо. Според теб наркотиците могат ли да се делят на леки и на тежки? Според мен могат, но не трябва да се делят на леки и тежки. То и точно това е проблема. Защото те си мислят, че ако пушиш трева, не е толкова сериозно и не е нищо. Обаче всъщност едно и също дали ще пушиш трева или ще употребяваш наркотици, защото дес по един и същи начин. И пак си зависим. Пак си зависим. И с алкохола. Да, да пиеш алкохол е легално, но не и на по-малка възраст от 18, което пак на 18 като прекаляват и се мислят за много големи, пак е голям проблем. Защото почва да пият и бокуци и да се правят неинтересни отново. И просто всеки си мисли, че е много готин, като прави тези неща. Младите нямат мярка като цяло за всичко. В смисъл за цигари, за алкохол, за наркотици. Да, за цигари, за точно. И веднъж почнеш да пиеш цигари, оттам тръгваш с трева. Нали, не при всеки, защото познавам възрастни хора, които не са наркомани и пушат цигари, но все пак е много лесно започнеш с наркотиците от цигарите и от алкохола. Права си, така е. Здравейте, приятели! Аз съм Анжи и след като с Рая си говорихме по темата за наркотиците, днес съм си поканила Дара, с която ще обсъдим. Здравей, Дара, как си? Здравей, Анжи, добре съм, ти как си? И аз съм добре, благодаря ти. Много се радвам, че си тук. Аз също се радвам. Ти какво мислиш по темата за наркотиците? Защото много деца на нашата възраст в момента се подхлъзват натам. Честно да ти кажа, мисля, че е много важно в каква среда попадаме, израствайки. Особено в гимназиалния етап от нашето развитие и тази въпрос на училищна възраст. И е много важно да говорим с родителите си за това.
Надявам се ти да говориш с Мария. Да. Аз винаги съм говорила с мама за това и винаги сме си били много близки, съм изподеляла всичко. И честно да ти кажа, на мен никога не ми се е случвало да тръгна в тази посока. До сега, до този момент, нали, чукаме на дърво. Никога не казвай, никога нищо не се знае, нали, но... около мен никога не има хора, които взимат наркотици и ако в някакъв момент аз съм предусещала, че някой човек не е подходящ за моята среда или ми действа зле или ме спира от това, което аз искам да правя, винаги се отдръпвам и свръщам в пътя, който аз искам да следвам. Да, така и трябва. Аз съм по същия начин. И всъщност това е най-важното нещо, че трябва да споделяш с родителите си. Аз това съм си говорила с много мои приятели на моята възраст. Обаче повечето от тях го няма този контакт с родителите си, което е много лошо. Да, обаче да ти кажа пък и честно казано, аз съм забелязвала, че децата са... Повече ги е страх от родителите му, отколкото тази любов. Естествено, родителя трябва да възпитава респект и уважение в нас, но пък не и страх, защото ние трябва да можем да им се доверим, да им споделим. Ти като едно младо момиче, което в момента се занимава доста усилено с това да създава музика и човек, който хората много следват, особено младите тинейджери като нас, какво би им казала, за да не се подхлъзват по този грешен път? Ами, това, което ти казах и на те преди малко, споделяйте с родителите си, не трябва да ви е страх. Те ви обичат, те са ви създали с любов и те са най-истинските ви приятели, тези, които стават до край. Това. Много ти благодаря за това, което им каза. И сега нека преминем към по-хубавите теми. Ти какво би направил в момента, ако си на моята възраст, ако се върнеш малко няколко години назад? Да, аз не съм много далече от твоята възраст, по принцип. Какво бих направила? Честно да ти кажа, бих слушала повече мама. Наистина, това е и по темата за наркотиците. Не го казвам случайно, ами точно защото винаги, когато тя ми е давала някакъв съвет и аз съм си казвала, какво ще я слушам, тя нищо не разбира. Нали? Аз искам да си мина през моите грешки, но всъщност тя винаги беше права. За всяко нещо, което е казала, е била права. И сега не съм си научила урок и я слушам много повече. Да ти кажа, по-лесно ми. Супер, така и трябва. Значи, поне ще го имам като съвет и аз. Да. Разбира се. А кой ти най-любимия спомен от тогава? От детството ти? От детството или от 14-15, че те са... Най-любимия ти спомен от детството, да кажем. От детството, може би, едни от най-любимите ми спомени, защото не мога да ти кажа конкретен, едни от най-любимите ми спомени са с тати и мама. Когато ходихме по семейни почивки, то бяха майтапи, беше музика. Аз съм... Когато съм родена с музика и винаги сме слушали хубава стойност на музика. Това си спомням. Тати винаги пускаше една група Тото, се казва. А пък вече от гимназията най-хубавите ми спомени са с моите три приятелки, които успях да открия в училище, защото и това е трудно, да намериш истински приятели в днешно време. Ревали сме от смях. Наистина сме ревали от смях по пода, ставаш, лягаш в час, не в час, но най-веселите моменти са били в училище с тези три момичета, които поздравявам. Да, в момента също и аз го усещам това нещо, че когато съм навън с приятелите ми е много забавно и това, което ти каза за истинските приятели, че е много трудно да се намерят, съм на същото мнение. Аз имам една най-добра приятелка и си седя с нея и наистина много й благодаря, защото сме си били завинаги заедно във всичко. И си знам, че ми е истинска. Пожелавам ви да се задържите в годините. Благодаря ти. А ти? Кои са ти любимите известни личности, които следваш? Много ми харесва стила ти. Много ти благодаря. И не как се обляква, например. Много ти благодаря. Изимаш ли някакви идеи от някой в Инстаграм? Ами да, постоянно следвам много модни блогъри. Нали, тези, които са с блог, са блогъри. В Инстаграм основно. Ти сигурно също следваш. Да. Но най-любимите, естествено, Ариана Гранде. Моята най-голяма любов, ако мога да я нарека така. Следвам Кайли,
разбира се, следвам всички, които следваме и останалата част от хората. Хейли Бибър също много ми харесва как се облича. И следвам нейната стилистка, всъщност. Нейния личен стилист, следвам я много готина. После ще я покажа. Дела е. Много ти благодаря, че ми беше на гости, че си поговорихме. И сега няма как да минем без едно селфи. Задължително. Да. Благодаря ви, че ни гледахте. Надяваме се да сме били полезни. И запомнете, че никак не е готин да употребяваш наркотици или да прекаляваш с алкохола и да бъдеш като другите. Последвайте ни в Instagram и до следващия път. Чао!